Здравейте! Днес ще ви покажа един трик. Реших да се снимам в цял ръст. И този трик ще гледам да хвана някой съвсем обикновен минувач. Сега да видим дали ще мине някой. Здравейте! Желаете ли да ви направя някакъв трик? Да, разбира се. Така, искам да си изтеглите една карта. Покажете я на камерата, ако може. Така. Сега мушнете картата някъде в тестето. Благодаря. Искам да преброите до 5 и аз ще обърна вашата карта. 1, 2, 3, 4, 5. Предполагам, че успях. Така, сега да проверим. Вашата карта е вале, нали? Да. Благодаря. Благодаря, че аз... До скоро. Сега, довиждане. Ще ви покажа как се прави трикът. Всичко е последната карта да ви е обърната с лицето надолу. Така, когато човекът изтегли една карта, например пок-пика, докато я гледа, вие завъртате тестето, но гледате да не се вижда. Той го мушка така. Отзад вие само обръщате тази карта и като направите така, неговата карта би трябвало да е обърната. Само да я намеря. Къде мушнах? Защо не откривам? Ето това е. Довиждане. Това беше всичко от мен.